В това видео ще ви покажа как може да направите линия с включен текст. Линия, която по принцип не е предвидена да се изчертава с линии в Revit. Това ще трябва да стане с ето този инструмент. Компонент. За целта първо трябва да направим необходимото Family. За начало създавам фамилия за текста, която трябва да бъде от тип Generic Annotation. Ще добавя един параметр, за да може лесно да управляваме текста, който е в фамилията. Нека да бъде Instance Type параметър. Някаква стойност по подразбиране. След това ще вмъкна този етикет. Ще го подравня спрямо линиите на вмъкване и ще го запазя на диска. След това трябва да се направи фамилия за самия компонент. Той трябва да бъде линейно базиран. Ето този темплейт ще използвам. Ще разширя първо малко тази дължина на елемента, да бъде 1600. След това ще вмъкна етикета, който създадох в предишното Family. Вмъквам го ето тук. Сега това Family ще запазя на хард диска със съответното име, примерно TextLine. Ще добавя няколко параметра за управление на новото Family. Тези ще бъдат от тип дължина, значи всичките трябва да са от тип Instance, за да могат да участват във формулите заедно с дължината на елемента. Това е офсета от края на линията. Един за разстоянието между елементите. И още един за самия текст. Примерно някакъв символ или цяла дума. След това този елемент ще бъде разпределен с помощта на масив. Тук ще поставя началния и краен офсет на елементите от началото и края на линията. Това ще бъдат офсетите. Сега трябва да направя една формула, която да изчислява броя на отделните текстове в самото Family. Всъщност преди масива ще присъединя параметър за този етикет. Нека той да бъде параметъра текст. И чак тогава ще го размножа с командата array. Сега вече поставям дименсиите, които ще ограничават тези символи от началото и края на линията. Това ще бъдат офсети. Сега остава да се направи един параметър, който ще изчисли броя на отделните елементи спрямо дължината на линията. Нека това да бъде параметъра array_items. Това отново ще бъде тип instance и ще бъде от тип integer. Тук ще запиша формулата за този параметър. Така, сега остава да присъединя тази бройка към масива
Много е важно за масива да махнете тази отметка, за да се знае, че този елемент е последния в масива. Сега добавяме параметъра за бройката на елементите. Запазвам това family на диска и го вмъквам в проекта. Ето какъв е резултата, когато използвам ето тази команда Detail Component. Тук избирам family text line. Ето го нашата линия. Значи тук трябва малко да се коригират разстоянията между текста. Ако искам да имаме и линия, не само текст, директно я добавяме в самото family. Само че трябваше може би да я заключа. Тъй като на текста е включена опцията да е Always Visible, той прекъсва линията точно там, където минава. Така че когато го въведем в проекта с новата версия, линията не се вижда под самия текст. И ако решим по този начин, може да ще изчертаем колкото си искаме подобни линии. Ограничението, тъй като това не е истинска линия, че могат да бъдат само по права. Няма как да го направим по дъги и така нататък.